Здравейте! На 19 ноември планетата на трансформацията Плутон трайно премина в социално ориентирания знак Водолей, където ще остане до 2044 година. Последният път, когато се е случил подобен транзит, е било преди цели 248 години. Тоест всички можем да си дадем сметка колко важно събитие всъщност е това, тъй като повече няма да го преживеем, поне не в този живот. Като тук искам да кажа, че в следващите 2 десетилетия ще се разгръщат важни теми, ще има промени фундаментални и това нещо ще се отрази на поколения напред. Плутон всъщност свързваме с цикъла на живота, раждане, смърт, прераждане, власт. Това невидимото да стане видимо, докато Водолеят представлява общността, бъдещето, технологиите, иновациите. И ако трябва да направим един събирателен образ на Плутон във Водолей, това реално погледнато е власт на хората. Властта отива в хората. Властта на народа. Предстоят ни доста промени в статуквото, в остарелите модели на управление на глобално ниво. Всеки от нас ще почувства през неговата призма нуждата от автономност, от това да избегне властовите структури, които до сега са упражнявали авторитарен контрол над него и ще вкуси от свободата на действие в различни измерения и аспекти от живота си. Всъщност ще осъзнаем на едно по-дълбоко ниво колко свързани сме помежду си във всички наши минали животи или дори в този, каква е взаимовръзката между хората и че всички всъщност сме едно цяло. Това е така една доста важна тематика, която се обособява по време на транзита на Плутон във Водолей. Също така доста от остарелите и вкоренени още в детството ни мисловни модели, вярвания, които са ни били наложени и норми на поведение ще претърпят значителни трансформации. И тук е важно да прегърнем вятъра на промяната и да вървим напред, да се ориентираме към бъдещето. Това е най-важното. Нека гледаме напред и нагоре. Благодаря ви. Прекрасно десетилетие ви желая.